Източи му кръвчицата. Много. Няма твори капачката отгоре. Ще стигне ли, ако му дръпна клечката? Ще е хубаво да е топъл, но без радиатор. Дай ми една кърпичка. Това е тук. Чекай. То сега като тръгна свършва, ще подлиже. Майка му стара. Обаче пък още по-на ръба, ако го бяха сложили. Държи се на магия. Може пък и да пасне. Не знам. Та 320 по-добре ще да му се отрази мотора, ама